На 9 май гледате актуалното интервю на телевизия СКАТ. Аз съм Пело Кръстев. На нашата виртуална връзка вече е Светозар Реянов. Популярен с това, че миналата година счупи плочата на монумента на окупационната Червена армия. Здравейте! Здравейте, господин Кръстев! Днес датата е интересна. Какъв ден е 9 май? 9 май е един важен ден за европейската история. И не само за европейската, а за световната история. На този ден всички знаем, че Обединените сили на Съединените щати, Великобритания и Съветския съюз побеждават нацистка Германия. Т.е. тя капитулира на този ден. Или по-точно още на 8 май е подписан документ за капитулация, но 9 май е известен като ден на окончателната победа над нацистска Германия. Приемате ли го това? Ден на коя победа? Каква победа? За каква победа може да говорим въобще? За военната победа. Тоест, военните действия водят до това, че хитлеристка Германия е разбита и капитулира. Това са историческите факти. Водят се бойни действия. Една от главната воюваща страна Германия, както и Италия и страните, които са в уста, капитулират. Това са историческите факти. А иначе, денят, който днес е за нас е важен, това, за нас този ден е важен. 9 май 50-та година, когато европейските държави поставят основите на днешния Европейски съюз и с решението, което се взимат от този ден, е гарантиран мирът вече, както виждате, близо 80 години в Европа. Ние се радваме на мир и до голяма степен на просперитет. Така че за нас днес като българи е важен също и този ден. Но който е основана фактически европейската идея. Как ще коментирате така наречения безсмъртен полк, който Столична община забрани, но той все пак се проведе? Посланието е една чиста провокация. Тя е провокация към демократичния ред в България, т.е. Те искат да се изявят едва ли не като герои, като пазители на историята, а това, което за нас е важно да бъде, т.е. това, че сме членове на Европейския съюз и на НАТО, да бъде омаловажено и отхвърлено. Това е една чиста провокация в комунистически стил, в който показват, че ние, руското влияние и българите родоотстъпници сме тук и ще продължим нашите подривни действия. Защото това им е основната задача в момента. Подривни действия срещу нашата държава като член на Европейския съюз. Историческите отношения между двете държави, говоря за Русия и България, са изпъстрени от ярки примери за желанието на Русия да почини България. Онези 45 години обаче са оставили в част от сънародниците ни чувство на раболебие. Така ли е според вас? За съжаление, в част от сънародниците ни да. И това е много добре обяснимо, защото на част от сънародниците ни комунистическата диктатура, която беше насадена у нас с помощта, и не само с помощта, а по решение на Съветския съюз, ги устройваше. Всеки човек, който и днес има леви или комунистически убеждения, той се дразне от свободата на останалите хора. Дразне се от това, че другите хора преуспяват. И затова той иска уравниловката. Тоест, за него е по-важно не аз да съм добре, а съседът ми да не е добре. Тоест, ако ще сме зле, заедно всички да сме зле. Ако мога така да го изразя. И този начин на живот, тази уравниловка, която имаше по времето на комунизма, а също и
измамната сигурност, че всъщност ти няма какво да избираш, защото държавата ти е осигурила всичко. Държавата ти е осигурила работа, държавата ти е осигурила пенсия и ти няма нужда какво да си даваш зор, така да се каже, да си даваш усилия. Това също се харесва на една голяма част от нашите сънародници и затова те имат носталгия по това време и също не могат да свикнат с днешните реалности, в които демокрацията и свободната пазарна икономика дава много по-големи възможности на всеки един човек. Но те просто не могат да ги ползват. Едно нещо също остава вечно. Да говорим и за българската политика. Това е чуждопоконничеството. Много политически партии, които дават заявка, че искат да бъдат част от властта, използват тази тема. Сега вече техните организации няма къде да... За първи път всъщност тази година монумента на окупационната Червена армия е демонтиран и няма как да се съберат на това място. Съветски паметници си има в почти всеки български град, но българските липсват. То е ясно защо. За да се принизи нашето национално самочувствие. Да нямаме ние самочувствието на самостоятелен, свободен народ. А всичко по времето на комунистическата диктатура е правено в насока ние да се чувстваме част от Съветския съюз, част от една общност, ако щете под названието Славянска православна общност, но ръководена от Русия. Всичко е правено в тази насока, да нямаме ние национално самочувствие и национална памет. Затова нашите паметници, българските, са някъде на невзрачно място, докато руският Алеша се вее над целия град Пловдив, например. Точно така, това е последната ви инициатива, която вие направихте, всъщност протест за демонтажа на Алеша в Пловдив. До къде стигна борбата там? Надявам се, скоро време Общинският съвет... Борбата сега до там, че Общинският съвет е решил да направи проучване колко ще струва самия демонтаж и как технически е възможно това. И до момента са раздадени няколко оферти, но не знам дали е взето решение по въпроса. Очаквам, че в следващите месеци на няколко заседанията това ще бъде точка от дневния ред на Пловдивски общински съвет. Страх не бих казал, че имат, но това е стремлението. Стремлението на тези среди, руските и русофилските у нас, ние да нямаме национално самочувствие. Затова след всички тези усилия съветските паметници да бъдат запазени. Днес всъщност по повод точно деня 9 май написах и една статия, която е публикувана. Тя се отнася точно за това, къде са паметниците на нашите български войници, които са си дали живота през Втората световна война, за да бъде също победена нацистка Германия. Както знаете, България участвала от 44-та година до 45-та година, първоначално с три армии, а след това само с една, с Първа българска армия. До края, даже до 15 май, още една седмица след като Германия капитулира, нейни части водят бойни сражения срещу българските войски в Австрия, някъде в района на Клагенфурт, доколкото знам. Тоест, българските войски се бият още една седмица след края на войната и дават по моите проучвания над 20 000 жертви. Но паметник на тази българска армия в България няма. Има една улица само в София, в квартал Орландовци, която е наречена Първа българска армия. Но никъде, нито на жертвите от тази война, нито на самата армия не е издигнат паметник. И затова в тази статия аз третирам руската гледна точка, че всъщност Съветския съюз, след като влиза в България и окупира България, той разглежда българската армия като своя
собствена, която трябва да действа по негови заповеди. И следователно той не разглежда Съветския съюз, не разглежда българската армия като българска, а като своя. И това е цинизма фактически, че руската посланичка продължава да твърди, че жертвите, чиято памет са издигнати паметниците на Съветската армия, са всъщност и българските жертви. Т.е. това са паметници на нашата обща история. И че това са паметници на нашите общи жертви. Лесно ли българското общество се манипулира на подобни теми? Българското общество е доста разновидно и многообразно. Тоест, има естествено слоеве, най-вече тези, за които споменах, тези, които си милеят по комунизма, защото на тях тогава им беше угодно да е така. И тези, които изпитват тази носталгия, са лесно манипулируеми, защото при тях с клишета и опорки лесно се манипулира мисленето. Но една голяма част от нашето общество, даже бих казал, по-голямата, за съжаление, малко се интересува от историческите истини. Тоест, по-младото поколение, а и така от тези на средна възраст, са заети с това да се справят с задачите и с проблемите си в настоящия живот и не се интересуват и не се вълнуват от тези исторически истини. Но въпреки това не трябва да се омаловажава руската пропаганда, която е не само подмолна, но и в някои случаи много директна, както днес, например, с тази демонстрация на безсмъртния полк. Тоест, те демонстрират, че един вид ние сме тук, каквото щете да кажете. Вие даже и общината ви да забранява нашият митинг или нашето шествие, ние ще си го проведем, защото ние тук сме у дома си и никой не може да ни забрани нищо. Благодаря за това участие. Светозар Реянов в актуалното интервю на телевизия СКАТ.